Здравейте, аз съм Весела и днес ще си говорим за жените и лидерството. Въпреки че през годините жените заедно са постигнали значително стопяване на разликата в заплатите с мъжете в различни позиции, въпреки че участват и имат огромен успех в образованието, бизнеса, политиката и така нататък, все пак продължаваме да забелязваме, че женските позиции в всички тези сфери, не среди. Сега цялото това трябва да го кажа от начало. Въпреки това забелязваме, че позициите, вземани от жени в гореизброените сфери, все пак не са особено много. Защо е важно да има жени на лидерски позиции? Лидерите, които са големи управляващи компании, и политиците са всъщност хората, които вземат решения, които могат да касаят пряко всеки един от нас. И, замисляйки се, не би ли било по-добре, ако, например, при политиците в законодателството има повече жени, които вземат важни позиции, защото какво? Например, тези хора вземат решения за това колко дълго да трае майчинството, какъв процент от заплатата да получаваш през цялото това време, имат ли право жените на аборти или не. Затова не бихме ли се чувствали по-добре, ако повече жени участват в взимането на именно такива решения? Примерът е важен. Наистина има много примери за успели жени в най-различни сфери. Може да се поинтересувате, да прочетете за тях, за да се вдъхновите и да видите всъщност през какво е трябвало те да минат, за да достигнат до момента, в който се намират сега. Ако пък се интересувате много от дадена сфера, може просто да се поразтърсите в тази сфера кои са успелите жени, какво им се е случило, какъв е техния живот. Друго нещо, което също в момента особено много се разисква и в последните години, е това, че жената винаги е трябвало да избира между кариерата и семейството и всъщност възможен ли е баланс между двете. Все повече компании обръщат внимание на този въпрос и търсят политики така, че да улеснят своите служители и те да могат да разполагат и с кариера, и с семейство. За съжаление обаче, това така наречено съобразяване все още го няма навсякъде. Затова защо пък да не си представим, че някой ден вие самите може да управлявате такава компания, която да предлага равноправно развитие както на жените, така и на мъжете, да бъдат платени, когато са болни, или пък да има детска градина в офиса, където да могат децата да бъдат, когато не могат да бъдат при баба, дядо или в детска градина. Или пък защо един ден самите вие да не сте тези, които измислят закони, които предлагат гъвкавост на жените. Така че да могат да имат и семейство, и кариера. Не е нужно да си изпълнителен директор, за да градиш лидерски качества. И докато проблемът кариера, семейство може би е все още далеч от вас, то граденето на лидера във вас със сигурност не е. Затова ние бихме ви посъветвали да подкрепяте своите приятелки, независимо дали сте момче или момиче, просто да подкрепяте приятелките си момичета, да се усъвършенстват, да учат, да научават нови езици, да правят това, което им харесва. Защото, за съжаление, изследванията сочат, че може би жените най-много критикуваме приятелките си жени, защото най-вероятно просто има по-малко на брой позиции и конкуренцията е по-голяма, но все пак ние ви съветваме да не изпадате в такива дребнавости, а по-скоро да си помагате и да бъдете сплотени, защото само така може да се върви напред. А именно, не стойте мълчаливо отстрани, не заемайте неутрална позиция, гледайте винаги да сте за или против каквото и да е, следете какво се случва в квартала ви, в училището ви. Ако нещо не ви харесва, просто действайте. Да речем, искате да много са ви гадни чиновете в класната стая, напишете подписка до директорката, че искате да се сменят, искате детска площадка в междублоковото пространство, хващате се пак подписка, писмо до кмета на общината и така нататък. Вярвайте, че когато сте заедно и сте активни, резултат винаги има. Понякога е бавен, но все пак се случва. Бъдете активни граждани. Да, все още сте в училище, но пък има много организации за тинейджери, които помагат за разрешаването на даден социален проблем. Може да станете доброволец и да бъдете активни и да помагате на други хора около вас. Именно заради добрия пример и сплотеността между жените, днешните момичета имат много по-големи възможности за развитие. Нека това да ви вдъхновява и да ви кара да бъдете сплотени и вие, за да бъдете пример и след 100 години, когато има жена президент,
това да не е нещо супер странно, а вече да си е в реда на нещата. Това беше от нас за днес. Надяваме се да сме ви вдъхновили поне малко. Може да ни пишете на нашата страница във Facebook, ако имате въпроси. Чао от мен, Весела, и до следващия път!